сегашна ден за първи път. Това е първата ни победа. Как мирише хляба, май. Човек, не съм вярвал, че усещам аромата. Адски много се зарадва, просто само след така бях звете расте и стискат паси. Айде, Круме, пръв. Давай, Круме, давай. Айде, един по един обаче, не сме като животни, както ви. Айде, давай, взимайте, айде. Давайте. Първа победа. И тя много важна победа точно за храна, която не беше супер нужда точно в този момент. Днеска при битката всички бяхме вече много гладни, защото мисля, че вече не знам кой ден стана без почти никаква храна, само на кокос. Девчете, бавно. Не абе, да, храна. Не мога. Да. Нямам пълно зърна с хляба, ама айде. Емоционално, след първата буквално реална победа, която получихме най-после в Survivor, се чувствам най-после щастлива на този остров. Дори вече нищо не ни се ядеше, просто пак сме победили 10 на 6. Беше нещо уникално, наистина.